А? Ама ти кажа, зомбито пак умира навънка. Не, госта ни си отива, не е честно. И сега с единствения флинт, който имаме в честа, ще направим запалка. Не, аз имам едно. И вече имам запалка. Та-да-да-дам. И сега някаква драматична музика трябва да пуснем тук. Готов ли си? Те си направим такива. Да. Как знаеш? Така. Айде. Така. Така. Сядай сега. Ту-ту-ту-тан. Entering the nether realm. Downloading терен. Shit. Нали помниш това? Портала като е под земята. И ние ще сме под земята. Не, знаеш какво ще направя след така? Малко ще осветя мястото, че е западнало. После ще направим това. Упс. What the fuck? Добре. Аз ще осветя леко. Да, бе. Ама това май са пигмените, така. Не, това са гастовете. Аз ще се бъра малко нидъррак. Трябва да направят да мога да го използваш за нещо. Може. Вместо торчове харчим. До кое? Ага. Да, не се разпространява. Ами. Не знам, аз гледах някакъв клип на Captain Sparkles от YouTube и той ми каза, че е това, че горския пожар вече не се разпространява. Защото нали знаеш, че понякога се случва някакъв глич. Аз излизам обаче от тада. Се случва някакъв глич, в който това... Ей, че клипа видя колко е стана дълъг. Разпространяват се обаче такова много бавно и понякога не успява. Защото огън е много бавно се разпространява. Абе да го направим ли клипа 20 минути? Защото нали ще го кача в YouTube. Да, също аз се преместих в YouTube. Защото клиповете, които качвам, изискват много конвертиране. Много време за конвертиране, много добра програма за конвертиране и да станат на 100 мегабайта. И реших да ги качвам в YouTube, за с по-хубаво качество. Сега силно най-бе да постигнем една площадка в небето. В небето ли? Защо пък в небето, вече? Ами където няма да умреш. Та трябваше да ни е лагер, няма. Верно. Чакай, аз имам такова. Ей, аз имам недърак. Супер. Чакай да го смалим, че е малко по-добре. Окей. И сега го запалваме, това и гледаш Хиробрайн идва. Чакай, трябва ни 4 купчета желязо, 4 редстон торча и останка. Айде. Тон. Не направих нищо, няма да правим. А? Hello. Така, аз обаче мисля да продължа това замъка ни нагоре. Дай да го направим как такова. Отгоре да е къщата. Може? Само че аз първо трябва да си направя чест за мене си, че много айтеми имам аз. Знаеш, че по принцип на това, на тея островите, по принцип в това трябва да има и бамбук. Ние си приятел нарушихме правилото, излезехме от острова и след една минута намерихме такова земя. Да бе?
на същия мап. Не знам. Той има. Така, значи, сега ще питаме нашите приятели от VBOX и YouTube дали ни разрешавате да си дадем едно бамбук, за да го засадим някъде и да порасне. И да си направим Книги. Да, и мап също, макар че не ни трябва много. Но за... Като завършиш къде ще някой да правим този остров, да направим малко крокодили и да напуснем острова. Какво да направим? Да напуснем острова, няма какво да правим. Има доста работа, докато стигнем до тази фаза. В смисъл, целият остров трябва да се застрои, околностите. Примерно да направим една гигантска крепост. Да, аз викам нацията, да направим гигантска. Обаче да е по-отлича. Чашата да няма достъп до нея лесно, но да бъде някакви стълби ще бъдат. Обаче след 2 минути ще трябва да спра клипа, защото наистина голям ще стане. И след това ще трябва да се конвертира много време. Ох. А? Не те чувам почти тебе, ти кажа. Да почнем крепостта след като вечера. А, да, може. Ух. И на 4 сърца са. Ти ли? Да. Имаме малък. Даш ли направя музикални кутийки? Кое? Да направя музикални кутийки? Да. Ама аз не съм добър с тях. Зависи на какво ги поставяш. Да. Имат си различни тонове, аз. На камък, на песък, на трева, на такова на кал и на песък е много яко. Може. Само, че нямаме дърво. Че са 8 плюс 8, 16 не беше. Я да видим. Ще ми дадеш ли малко дърво да направим? Кое? Ще ми дадеш ли малко дърво? Дърво? Да. Да, ето, да прави. Мога да направя само една музика. О, мерси. Така. Добре, къде ще е моята нова стайчка? Много обичам да правя къщи. Така. Добре, значи покрива трябва да е изцяло стъклен. За целта ще ни трябва страшно много пясък. Лавата ще свърши останалото. Да събирам ли? Ако искаш събирай. Може друг път да съберем. Обаче клипа е към своя край. И няма да мога да направя стайчката. Но ще направим докато не гледате клипа. Или по-скоро докато не се снима. Децата за следващия епизод. Дайде, че стана 20 минути да ходим на нашето ритуално място за свършване на клипове. Да направя още по-ритуално. С музикални кутии ли? Не. Чакай, дръпни се. Soul Sand. Запали ги. Те горят ли вечно? Да. Ама малко ме е страх да ти кажа. Защото гледай, като дойда насам и се качвам върху Soul Sand. И като това, и като го запаля, ще стане малко. Ще стои за това, Значи, имам по-добра идея. Така. На безопасно място от мен. На безопасно разстояние от мен. Къде отиде Soul Sand? Чакай, аз имам 9. Да, точно. Аз събрах към 30. 2. Така, Така, добре, айде. И нашия тук може също. Едно зад мен. Така. Пащото на карате. Не горя ли вечно? Кое? Не горя ли вечно? Кое да гори, вече? Soul Sand да гори, ма не вечно. Супер. Така, добре. Нашето религиозно място се провали. Не драча, бе. Да, аз имам недарах. Добре, добре, приятели, това е края на 30 клип с приключенията ни на изоставения остров с Тони Мариетката. И това.
В това, което в началото на клипа искахме да ви кажем, че има така нареченото великденско яйце. Или нещо, което го е нямало което го е нямало на мапа. Това, което го е нямало на мапа, не сме го слагали ние. В смисъл, сложили сме го, ама не когато сме... Дай да кажа останалото аз и който първи го забележи и напиши първия коментар, къде се намират на колко минути, ще има възможността да влезе в сървъра. За един ден. И да разгледа мапа. Да, добре, айде, това е край на клипа. Довиждане, ето и табелката. Благодаря, че гледахте.